Лятото идва! Сложите ли розовите очила? Защото ние ви посрещаме с розови мотиви. Представяме ви една ексотична комбинация между метал и екзотика. Съчетали сме декоративен гранитогрес Ботаник Фламинго в размер 60/120. И страхотните плочки с метален ефект от серия Лами. Също в размер 60/120. Плочките са висок клас. Те са реактифицирани и с матирана повърхност. В 6 цвята. Мебелите за баня, които сме подбрали, са от водоустойчиво и влагоустойчиво ПВЦ. Цвят бял гланц. Долната част е от две чекмеджета. Горната част представлява семпо огледало след осветление и полица за принадлежности. За да завършим нашата мострена баня, сме избрали конзолна тоалетна с римлес технология за по-лесно почистване. Още много изгодни предложения може да намерите в магазините на Хикови в цялата страна или на hikovi.bg. Очакваме ви!